Кимчи сърми за отрупана балканска трапеза. Тази рецепта е може би една от най-популярните ми. Кориандър, тимьон, синап, черен пипер. Това е моят микс от отправки за зелеви сърми. Срещата на балканската и корейската кухня в тази рецепта със сигурност не е самоцел. Виждаме как, независимо една от друга, културите достигат до един и същи извод. Комбинацията свинско с кисело зеле е ненадмината. Когато попаднах на този азиатски метод за отпушване, просто нямах търпение да го използвам със сърми. Наистина е много просто. Въглен, мас, под капак. Чесън, лимон, тахан и кисело мляко. Разбъркаме. Сърмите лягат върху соса, а аз лично завършвам с чили олио. Да ви е сладко!